Монтаж на Subaru Outback на метанов инжекцион. Комби е автомобила. Моторът е 3 литра, 6 цилиндра, V-образен. И да проследим метановата уредба как е монтирана. Ето редукторът, компактно, зареждачката. Да видим и багажното отделение на автомобила, как са монтирани, как е монтирана самата бутилка. Ето, тук това е предпазна. Ето е самата бутилка, компактно монтирана. С предпазна кора.